Истината е, че Васко Дандев въобще не обича да се пеят неговите песни. Сега е момента да го се снемете и да го обичате в YouTube. Много обича Васил Ненов, той е един от най-изумителните български гласове. Ще му дам повод да обича по-малко, но нищо, той е велика за душа. Така че нека да изпеем песен на Васил. Телефон се ли свърза, малко тъжа е тази наша обич, ако аз заговоря, ти усеща да учиш и не мога да спомням най-добрите очи, ако ти заговориш, аз не бъда. Според едва ли да след твоята млада, как изгряваме виждам върху мусите сна и не мога да стигна с моите уси от тях. Давай, говори се! Ти ще радиш, аз зная! Най-далечно разстояние, той горета винаги. Ти ще радиш, аз зная! Неща гледа, не се боли. Най-далечно разстояние, той горета. Добре.